Къй събирам такъма и идвам. Първи го отгоре. По-екстремно оправяне хора не съм имал. Трябваше да тръгнем в 12 часа вечерта, а ме чакат в 12 часа на обяд. Видяхме, че времето се разваля и решихме да дадеме газ, за да не изпуснеме риболова. Грабвам един щукарски бокс, още един бокс и тръгваме. Над преварата с времето хора започва, даваме мръсна газ към едрите кефалюци, а след това пишете долу в коментарите дали искате за лавраци или за штуки, като лавраците са на... Време е сега казвам. Сега, защото лавраците са на 500 км от тук, където отиваме сега в момента. Ай! Е, това верно мога спука гума, бе. С колко карат това, бе? С 30. 50 ли тичат тия кангали, бе? Тия вика, че от тази стара готов първи, избягах да видя къде е спота. Брутален вир. Нищо, няма търпение. Примамваме се тихо и сега започваме направо, снимам лайф. Трябва да има удари с самото идване. Ау! Удари! Изтървах го. Ти на кранкче ли си? На кранкче. На кранкче е там в етва. О, удари! Удари! Пак го изтървах! Кво става, бе? Кво става, бе, човек? Два удара? Как не се фашат? Много се хитри, бе. Не са по курс. Това люспа ми остави там. Обаче днеска ще е слабо усещам. Не са подивели като оня път. Това не е клен. Ма, това е клен, бе. Изправи ми куката, бе, мате. Гледай. Това не беше клен, бе. Клен беше, бе. Сом. Ела да видиш, имам слуз по флорокарбона. О! Браво, бе. Леле. Не, на воблер, майко. Good size, дай само въйцата. Това е големия. Не го е. О, гледай, бате смятането. Майко. Колко си е, приятелче? 30. Айде! Толкова пях полудяли. Си ги ловим. Бебенце. Ти ги надра. С това фалшив болт къде имаш. Фалшив, ама. Челив шо и бебенце, ама. Чуби павър. Дай да видим къде са големите бабици. Кво стана, бе? Още един ли, бе? То ги разпука, брат. Ей, това ли ти го даде бобката, бе? На мене ме викат Румен Кляна. Гледай го то. Какъв е твоя цвят, бе? Някакъв жужуба. Жужуба. А това явно като сме го... Майко, за малко в очите, братле. Това беше на коса. Ма знаеш какъв добър клендак ми удари. Направо ми върна. И това ли скъса, бе? И биячката ли? Скъса биячката. Едното дет ми удари беше много голяма риба, хора. Много голяма риба. Тук искам да пробвам дали има нещо. На неоглавия на това. Хвана го хора първия клендак и то хубав. Едва го излугах там в дърветата, където ги нямаше другите. Ето го клендачето. Тоест с черни перки, както говорихме в клипа с Владо за перките. Лавраче, лавраче. Ето и ето палчицата. Този е 37 см. Почват да се покачват. Много борбени кленове. Много плахо бият тия рибки. 35-ичка. Показа метра. Хубава, мощна риба. Може би пак около 35-ица. Даже и по-голям. Още една бейби с клензила. Още един тукмак. Около 35 см. Пак същия с този, който хванах преди малко. Черна перка. Опа! Как ще се прибия тук? Айде, давай. Връщаме тази топалчица обратно във водата, само че е тук в това езерце, така че да не плаши рибите. Удари ли ти?
е гол. Не, може би ще сложа е това. Значи явно, ей, то не е дребен. Че толкова бързахме да слезаме на реката, че забравихме флуорокарбоните. Усралите, я го верни. Има нещо. Дай 25-ичка към 30. Отивам аз да търся големите клензили. Тук ви изглежда брутално мястото. Отдалечавам се малко от основни. Направо се пребих в един чеков. Тук всичко, което барнете буде. Се пробвам да мина от другата страна, нямаме много време, затова бързам и допускам грешки. И то грешки, които струват скъпо и струват кръв. То е пак хвана. Пусни камерата, байче! Почина да ги даре един след друг. Аз се мъча още, но се надявам да е за добро. Паднах и ми се заклещи кръка. При всяко стъпване и чупене на клонка, пропадам. През които не може да мине. Фак! Това е нещо като хралупа и капани, покрити с тръни, които се забиват в краката ми. Фак! Вижте за какво става просто. Видях вода. Видях вода. Какво животно ме удари тук, що си нямате на идея. Тук са големите. Да не успея да хвана един. Удари ме, включи аванса и се откачи. Все едно удари цимент. Е там. Ето го, а не. Ето видяхте ли, зад него точно. Огромна буца, огромна ви казвам. Обаче не се закачат, само путат странично. Изтървах го. Беше хубава риба и го изтървах. Много голям воблер съм сложил, обаче съм лаком за някоя 50-60 кефал. Хванах трофейната риба, хванах големия клен, за който бях дошъл. Тук е, на линията. Не! Не! Огромна! Откачи се! Откачи се! Супер, супер, супер! Огромна е! Огромна е! Огромна е, огромна е, зае го от дъното. Ле-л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 е! Огромен! Огромен е! Хора, не мога да вдигна! Това е. О, клензил, а не? Не е толкова голям, но не е и малък. Към 40 санта риба. Браво. Възнаградиха ми се усилията за този рибочек. Ето, чуфляк. Ти, куче, от кога те дебна? О, идва, идва и рибаче. О, най-големия. Най-големия за момента. Охо! Охо! Ела, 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 ще се измориш, ще се измориш. Не бягай, не бягай. Не, не. За тебе искам снимка, пращо. Най-накрая. Заслужен клен. Заслужен клен. Саш, няма може да го мернем, защото зарязах метъра. Може би около килограмче. Заслужаваше си минаването през всичките тия работи и ми донесе много, много як адреналин. А тигрите преди 2-3 дена са учели на Илек с чъби як бой на клендаци и са ги убили. А удара на този кефал дори не беше толкова голям, колкото ми удари в оная дупка. В оная дупка има животно, което е поне с 10-15 см по-голямо от това. Направо ми взе тока. Онова ще тя го търса също карката. Ще се забивате в това коренче. Оттам се дърпат и след това е тук усещат пак боя. То мисля, че е доста по-малък, но пак е хубава риба. Да, то е по-маничък. То е около 30-35. С кленовете трябва много да внимавате, защото имат навика да откачат точно като ги фанете в ръка, поне почнаха да взимат доста стръвно. Като идвах бях пренадъхан, обаче сега тия будили ги усещам повече от обикновено. Винаги избирайте трудните терени, защото те ще ви донесат рибки. Ако седите на отъпканите пътеки, греда. Клензилата ударена. Мисията изпълнена. Вечерните костури се обадиха. Костури, майка! И костури. Е, това е стиския рибар. Я гледайте, бяло чъби, някакво китайче и еко гир. Сега ще му кажем на румката да черпи.
гледайте тука Светата Троица, а няма, ви кажам, той е и Лекс Чъби, колко е рядък белия, него даже мисля да го скатая. Гледайте му са физиономията. Махил си ги, лови. Гол за гол. Бате с касак! Риба ли фана, бе? Кажи, бе. Той е хубав, бе, брат. Тиха, той е страхотна трийска. Пак ли на чъбито, бе? Е, как, бе? Е, брата, ако имаше бело чъби... Ако имах бело чъби, е там на дървото. И аз имам едно, е такова, като моето ли? Айде, бе! Айде, бе! Ти си жесток направо! Ма аз без бело чъби не тръгвам, бе. Го плетох, го ще си върна китайчето. Китайчето, бе. Глей ко, глей какво направи. Пет воблера. Пет воблера закачих на тоя бокук. Я да ви инспогиваш. Това само топ цветове. Жалко, че нямаш белия, сега като се стъмни. А той кога го скаса, бе? Е, преди една седмица, като извахме тук с бобката. Касах три китайца да го закача, да го извадя и... Не. О, чуви пауър! Тука си, тука си. Верно на твича, бе. Да, бе, човек. Верно на твича. Оп. Его. Този Илекс ги смаза, хора. Не е истина просто. А искам да сложиш това, сега да виж какво ще се случи. Слагам го, щом си казал. Тие ги метни други. У водата ли? У водата. Той голям ли е, бе? Не, бебешани. Какво се случи тука, бе? Клян до кляна, батко! Дръж, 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 дръж. Опа ни го. Максимално напред. Не, не, трябва е така да. Пусти, пусти, пусти. Е така. Басти, с това въже ли не стига? Трябва си на джап, на джап, оряката е тук. Големо джапане, големо нещо за това воблер. Гледай, гледай. Я, чакай, чакай. Гледайте, хора, обаче спасих воблера. На джапах последната секунда на мача. Вижте как се опитахме да го спасиме. Не стана, тръгнах да го късам. Откачи се и в последната секунда на мача се откачи. И тръгна по течението и е там надолу го настигнах в тъмното и успяхме да го спасиме белия боец. Джапайки. А тък му ми удари, джапайки, да, заеми си го това, ще издавиме заради него. На каква проводка ти удариха? Твич, твич, тък, тък. Твич, твич, пауза, кай честно, не искаха на равномерна, на твич, твич, пауза, я да ти видя бячката и лекчето. Браво. Само ти. На твич, човек, на равномерно почти нищо не фана. Лекчето така, так, так, и ги оставаш, так, так, забързваш. И резултатът е ясен. Мисията е изпълнена. Така приключваме с това видео. Успешен риболов, успешно спасяване на воблери. Разбихме ги, особено румката извади 30 кляна. Ковнахме и по някой едър, не точно трофеен от тия 55-ците, но пък едри. Продължаваме нашето приключение на следващия ден. Дали ще ходим за щуки и лавраците, първо ще го решаваме колко километра ще пропътуваме през вечерта. Това видео започва нашия lifetime trip. Колко часа ще бъде, не се знае. Ударете бутона, абонирай се, защото това приключение не трябва да се изпуска. Очаквайте час 2. Ай!